детето ви пред компютъра. От другата страна е всичко, което не сте му казвали и за което сте виновни. От другата страна е чичкото с шлифера. Ало, здравей, пускам ти камера. За да ме видиш. Ето ме и мен. Здрасти. За вас, дестени момичета. На 35 години съм. С опит. Ако има желаещи дестени момичета, които искат да бъдат обучени и да нямат никакви проблеми по-нататък в живота си, нека ме открият на Skype IBO 77711. Сега с кой си говоря? С теб или с сестра? С мене. Не е много разумно от твоя страна да ползваш скайпа на сестра ти за подобни консултации, защото можеш би сте и да я консултирам нея. Представяш ли си? Ще се да е гадно. Ами понеже аз малко те излъгах първия път, не съм на 17. А на колко съм? На 13 и половина. Какво значение има това?